Има много видове лов. Един от най-емоционалните и същевременно и най-опасните е лова на диви свине. Едно от най-големите предизвикателства, които могат да се случат на българските ловци. Точно на такъв лов ще ви заведем днес. Значи, това е специално покритие. Като се отвори, се отваря на 4 до тук, до тази част. Той е разцепен и събран след това, горе обработен с това покритие. В зората на ловната си кариера чувах за мъже отстреляли десетки, пък и стотици диви свине. Поглъщах жадно всеки разказ с надеждата да се науча на някой трик, че и аз да имам по-чести срещи с тези митични животни. Четях ловни книги и се допитвах до по-старите ловци. Често въпросите ми биваха посрещани с присмех и шеги от страна на ветераните. Това не ме обезкуражи и аз продължавах да питам, признавайки откровено своята некомпетентност. Стрелях добре и смятах, че до някъде това компенсира опита и подготовката, които нямах. В каква заблуда съм тънал само. Те следи, които показах, са от диви прасета, които са ровили. Излезнали са до главния път и са се върнали навътре. Имаме шансове да ги изпараме вътре в къстото. Тук, докато чакахме прасетата, се чудихме защо само един гиган останал в посията. Причината е ясна. С нощи е минавал вълк, следите са пресни. Разликата между вълчите и кучешките следи, с които те лесно могат да бъдат объркани, е, че вълчите са леко елипсовидни, докато кучешките са сравнително кръгли. При вълците предните два пръста са събрани и много лесно се вижда как се получава една така по-издължена форма. Естествено, когато вълка стъпва върху някакво препятствие, камъче или нещо друго, възможно е двата предни пръста да се отделят, но като цяло стъпката е стегната, елипсовидна. И това е причината, за да не намериме по-дребните прасета. Те са изчезнали, защото вълка е сериозен техен враг. Около 40% от приплодите в районите, където има вълци, дават фира. Годините, прекарани по ловните пътеки, ми дадоха част от знанията, които се опитвах да придобия още в началото. С времето разбрах, че много от по-опитните ловци, на които съм задавал въпросите си, са ми отвръщали с присмех, само защото те не са знаели отговорите. Разбрах, че добрият ловец е много повече от добър стрелец и атлет. Разбрах, че всеки път, когато не съм стрелял, съм разбирал повече за животното, както и че с всеки изпуснат изстрел съм предвиждал по-добре ситуацията в бъдеще. Отново ловувам с любимия си калибър 9.3/62. Този път използвам леки 15 грамови куршуми, които се движат с невероятно високата за този калибър скорост от 800 метра в секунда. Това дава едно предимство по време на гонка. Хем имаме тежък боеприпас, защото 15 грамовия е лек за този калибър, но като цяло е тежък боеприпас, тежък патрон. Хем имаме висока начална скорост, който гарантира добър шоков ефект върху животното. Същевременно отката не е много силен. Оръжието се държи много добре и на големи разстояния. Животът ме срещна с грамотни и отворени хора в областта на лова. И познанството ми с тях ме обогати. Това, разбира се, не беше случайно. Както казва Библията, който търси, той намира. Нищо не може да замени обаче личния опит. Да знаеш откъде е достигнал шумът от счупената съчка, дали резкият полъх на вятъра обезмислил чакането ти, вижда ли ти животното застанало на 50 метра пред теб, и когато глиганът тича с 38 км в час, какво предварение да дадеш на куршума под ъгъл от 30 градуса при силен насрещен вятър на разстояние 150 метра, така че той да попадне в 20 см зона на поражение? Идват!
Браво! Браво! Я разкажи какво стана сега, я разкажи какво стана в крайна сметка. Колко прасета излезнаха? Не знам, 5-6 бега, не знам кое да хвана. И само гледам, бум, първото го стрелям и то спря. И всички спряха около него. Втори път, за да падне. Да. И вече тръгнаха. Трети път стрелям и нищо не видях. Четвъртия път стрелям, падат следващата надолу. И това явно е било третото, което нищо не стана. Нали? Ще да видях да пада нещо. А ти? Я разли, при тебе какво беше положението? Той се хвърчи срещу мен и аз викам да вече го отделя това. И го вкарах точно в врата. А я сега разкажи ти какво направи. Аз мислих да не стрелям до последно, както се видя. Обаче накрая кучетата го бяха натиснали прасето от всякъде. Ако бях стрелял, той колегата мъдро не пожела да стреля, за да не удари някой от кучетата. С карабина категорично щеше да има наранено животно. Имам предвид от те, които ни помагаха от кучетата. И се наложи да извада револвера, оставя пушката на земята и малко преди да ме удари прасето го простреля в десятката. Защото време за лов. Дивите свине се срещат почти навсякъде. По душа са скитници, привързани към храната. Това е основният метод, чрез който можем да предположим тяхното движение. През топлите летни месеци те предпочитат високите планински райони, гъстите храсти и близостта на калища и водоеми. Големите самци се срещат и на височина над 2000 метра в зоната на клека. Оттам и названието глиган-клекар. Когато земеделските култури озреят, огромният им апетит ги тласка към равнините. Август, септември, началото на октомври. Основният им интерес е насочен към пшеница, грах, царевица, картофи, но тъй като са всеядни, обичат да пробват и други храни. Много често, ако не биват притеснявани, те плъднуват в или в близост до мястото, където са се хранили през нощта. През зимните месеци, когато зеленината е намаляла, предпочитаните места за плъднуване са ниският